Добро утро! Епизод номер 225 на сутрешното предаване за мениджъри. Аз съм Пламен Петров и темата за тази сутрин е риба, която катери дървета. Естествено няма такива риби, които да могат да катерят дървета, но всеки един от вас вероятно е чувал този цитат на Айнщайн, в който той споделя, че всеки един човек има определен гений, заложен в него, но ако измерваме гениалността на една риба по това, доколко добре може да изкатери едно дърво, всъщност бихме казали, всеки би казал, че тя няма никакъв гений. И целта и на този подкаст и на заглавието е да ви провокира да се замислите, успявате ли или доколко успявате да използвате силните страни на хората си и техния гений. И ще стартирам с една история, която всъщност не толкова история, колкото пример от една от книгите на Питър Дракър. Аз силно препоръчвам всички негови книги, но тази, която в момента държа в ръцете си, е Ефективният ръководител на Питър Дракър. И всъщност той засяга всички основни теми, които, въпреки че преди много десетилетия са били разисквани темите за това какво прави един ръководител, добър ръководител, все още голяма част от нещата, които той е писал, не всички, но все още са валидни. Едно от нещата и основните послания на Дракър е да се фокусира всеки един човек, който управлява екипи, върху силните страни на хората си. И това не е чак толкова лесно да се направи, тъй като една от основните класически грешки, които правят голяма част от менеджерите, е да сравняват представянето на хората си с собственото си представяне. И това, което се случва е, че всъщност измерват техните силни страни с силните страни на хората от екипите. Но във вашия екип, ако имате нужда от ваши копия, едва ли ще може да свършите каквото и да било в дългосрочен план. Всъщност за всеки един екип има нужда от хора, които имат различни таланти и някои са по-добри в това да предприемат смели действия, да рискуват, да поемат рискове, други са по-добри в това да изпипват нещата, да се фокусират върху детайлите и качеството, така че ако изисквате от един човек, за който е важно да изпипва нещата, да се фокусира върху дребния детайл и той попадне на роля, която изисква от него да предприема непрекъснато действия и решения, които са в непълна и несигурна среда. Т.е. при условия на непълна информация. От една страна това него ще го стресира, не самата работа ще го стресира, а неспособността му и така неумението да работи в такава среда ще го стресира. И обратното, ако искате от човек, който е фокусиран върху действието, екшена, движението и скоростта, ако искате от този човек да има 100% качество, нещата да се изпипват на в максимално висока степен от него, това по-скоро е въпрос на време този човек да го демотивира. И сега естествено се сещам обикновено в света на търговските екипи. Всички търговци се разделят на два основни типа или по-скоро търговската част на всяка една компания може да бъде разделена най-грубо на две основни категории. Хора, които привличат нов бизнес и така наречените хантари или ловци, т.е. които преземат територии, и другата част са фермерите или фармърс, които обгрижват и развиват клиентските взаимоотношения, които вече съществуват. И ако забележите, човек за да е добър хантър и това да бъде добър фармър, всъщност не съжалявам за английските думи, това е терминологията, която всеки един добре развиващ се и учещ човек, който се занимава с продажби, е запознат с тези термини. Така че въпреки че и двете роли, и двете категории търговци се занимават с това да реализират продажби, тяхната работа в този случай е коренно различна, изисква коренно различни умения. Но нека да се върна с примера, който стартира в началото на епизода, за това от книгата на Питър Дракър. Той всъщност разказва една история за гражданската война в Щатите, където един от най-добрите генерали на Линкълн, генерал Грант, е имал, както го нарича и Питър Дракър, любов към чашката. Тоест имал някаква
Не знам дали е било алкохолна зависимост, но е така, прекалявал е от време на време с пиенето. За сметка на това обаче е бил много харизматичен и е успявал по някакъв начин да довежда битките си до край, да ангажира своите войски по начин, по който другите генерали, които привидно не са имали такъв проблем с алкохола, и не само привидно, въобще не са имали такъв проблем, и така на хартия може би и на думи са добри генерали, обаче тогава, когато трябва да се вземат решения, тогава, когато трябва да водят хората си, попадат в колебание, питат се, допитват се и общо взето не успяват да доведат до успешен край голяма част от битките си. За разлика от тях, обаче, този генерал Грант, който е имал една очевидна за всички около него и то до голяма степен значима слабост, а именно зависимостта от алкохола, по някакъв начин е успявал да си довежда всичките битки до край. И тогава, когато са попитали Линкълн, знае ли за тази зависимост на генерал Грант, той казал всъщност, ако знаех, щях да му изпратя и да му изпращам по-често от любимото му питие на фронта. Тоест, Линкълн не прави генерал Грант генерал. Всъщност, може би той не го е направил генерал, но не му задава задачите в гражданската война, защото има така някакво по-либерално взаимоотношение с алкохола. Не, той се фокусира и му задава задачи, именно защото е добър генерал на бойното поле, а не това, че примерно не пие. И ако вземете този пример в вашата практика, няма нито един човек около вас, а и вие самия, който да е добър във всичко. И дори и самият Дракър казва, хората, които са много добри в нещо, обикновено имат големи дефицити в други области. Тоест, това човек да бъде много, както генерал Грант, решителен човек, който омайва или по някакъв начин с личния си пример и с поемането на рисковете на бойното поле да спечела умовете и сърцата на хората, с които работи. Обаче пък има недостатък по отношение на това, че по някакъв начин има зависимост. И въпроса, и тук има няколко въпроси, които и самият Дракър споделя в книгата си, но за да направим така по-стегнат този епизод и по-фокусиран към това какво може да вземете от него и какво практически още буквално днес да използвате в менеджерската си практика, ще ви поканя да направите просто това нещо. Да видите дали сте усетили къде е гения на всеки човек около вас. И много лесно може да разберете дали хората в различните си роли в вашите екипи са в момента на пистата, в която надграждат на собствения си гений. Много лесно може да разберете тогава, когато има негативна обратна връзка за тяхното представяне, дали това ги пали и ги разпалва и им дава енергия, искат да се докажете на себе си и пред вас и пред хората, с които работят. Дали това нещо, т.е. негативната обратна връзка абсорбират като гориво, тогава най-вероятно те са на тяхната писта и използват таланта си, и къде негативната обратна връзка ги смачква и до голяма степен може да бъде причина да се откажат и вие или хората около вас поемат тази тежест непрекъснато да ги мотивират, да ги окуражават и така нататък. Тогава може би човека просто не е на място, където да използва най-силните си страни. Така че каня ви да направите един бърз поглед на най-близките хора, с които работите. Затова тогава, когато получават обратна връзка, това дали им дава криле и енергия или точно обратното. И по това е, естествено, не само този признак, но това е един от признаците, по който може да познаете, че имате правилните хора на правилните места, а не се опитвате да от едни риби, които могат да свършат брилянтна работа по плуване, да изисквате да се катерят по дървета. Това беше за днес. Хубав ден ви пожелавам и до скоро.